Това донесе есента. В кристален поднос все хладни плодове. Смарагди сякаш блестят зърната гроздови и круша с отблясъци от кехлибар играе. Какви съкровища с почти безценен блясък! Така и капката вода върху зърното, като брилянт огромен се търкува. Какъв разкош! Макар и твърде хладен, затворен в своето студено съвършенство. Живей, но виждаш ли далечните дървета? С ръце от слънце махат и те викат. Той бе толкова добър, те защо не го убиха? И след неговата смърт боят им нима ще стихне.